В Донецк на 7 април отбелязаха четвъртата годишнина от самопровъзгласяването на Донецката народна република. Над 10 000 жители на републиката излязоха на митинг по случай историческата дата, съобщи медиа Донбас Нюс. Празничните тържества се състояха на централния площад Донецк. В митинга участваха високопоставени официални лица на републиката, председателят на Народния съвет Денис Пушилин, временно изпълняващ длъжността кмет на Донецк Алексей Колемзин, депутати от Донецкия парламент, представители на държавни институции и жители на Донецката народна република. След митинга и шествието последва празничен концерт с участие на местни творчески състави и артисти. За сигурността на града се погрижиха служителите на Министерството на вътрешните работи и Министерството на извънредните ситуации на Донецката народна република. В пълна готовност бяха пожарни коли и бърза помощ. Припомниме, че преди 4 години на 6 април 2014 година жителите на Донбас штурмуваха сградата на Донецката държавна областна администрация. Тази гражданска акция се превърна в категоричен отговор на местните жители на държавния въоръжен преврат в Киев през февруари същата година. На 7 април от депутатите на областния съвет бе създаден Върховен съвет, от чиято трибуна беше прочетен на декларацията за суверенитета на Донецката народна република. В същия ден бе взето и решението на Върховния съвет за провеждане на референдум за самоопределяне на територията. Референдумът се състоя на 11 май 2014 година. В него участваха 75% от населението на Донецка област, като по-голямата част от него гласува за суверенитета на Донбас.